Как се казваш и от колко време си ученик на English House? Казвам се Митко и съм от 5 години. Добре. А защо реши, че имаш нужда от уроци по английски? Защото не разбирах нищо по английски, не слушах никога в час и не ми се учи, обаче... Промени ще се работи. това, Да. откакто си тук, надявам се. С какво ти помагат уроците сега? Да се разбирам, когато пътуваме или в игри. Също, нали, когато трябва да пиша нещо, да влизам в определени сайтове за училище. Да намериш информация. Да. Окей. А как смяташ, че ще ти помогат уроците в бъдеще? И с учене, защото искам евентуално да уча извън България и освен и да се оправям с английски. Окей. Какво ти харесва най-много в уроците по английски? Начинът, по който е преподавано и учителите. А какво ти е най-трудно? Може би текстовете. За четене? За писане? Да. Добре. Последен въпрос. Би ли препоръчал English House на свои приятели? Да.